А сега, господин Майнов, сега отиваме в една страна, където и движението също е обратно. Изпратихме нашето некултурно аташе в Англия, за да разбере как живеят там, какво знаят за българите. Ало, Калеко, чуваме ли се? Калеко, чуваме ли се? Май не те чува. Пак няма връзка. Той не си включва слушалката. Чува ми са! Той няма навика още. Чува ми са! My name is Алеко. Намирам се пред Биг Ден с диригент Вили Катасян. Голям репортаж изблъскам. Значи, в много страни съм бил. И в Радомир съм бил. Обаче, от Англия по-хубаво няма. No. Привеждам? Не. Няма. Я съм Джон. Къде гож, бе? Гей! Иска съм шорти. Много сте близки с него. Калеко, а какви са новите ни английски брадари? Какви хора живеят там? Не знам колко че са. Тук не живеят хора, бе. Тук живеят джентълмени. Джентълмени и лейдита. Значи на мен лично ми викат сър. Сър Алеко това, сър Алеко това. Обаче много скъп. Едно кафе и една вода, 16 лири. Ко правите ви, бе? Освен той пият само чай. Сутрин чай, обед чай, след обед чай. Викам чай малко, бе. Стига този чай, бе. Те пак чай. И му сипат му чай, че ме трябва да ви кажа. Сипат му мляко, да съвсем те покара, размишле. Чай и тук си имаме. Кажи, кое е различното? Пред Биг Ден, да. Как се намирам? Малко пък народ са англичаните, бе. Гледай сега, движим ти много пък. Значи 3 месеца различни чакам автобуса от тази страна на тротуара. Той се оказва да е негото майче спира от другата страна. Аз какво правя? 3 месеца не са като... И кормилото им до шофьора. Изостанала работа. Значи ако сте сиамски близнаци, елате в Англия. Това не е шанса, другия малко да покара. Кои известни личности са родени в Англия, Калеко, освен Шекспир? Тук са родени много хора. Тук що народ се е родил? Всички. Тук са родени английската, кралицата. Дейвид Бекъм с Виктория Бекъм са родени тук. Джеймс Бонд, ако се не лъжа, е роден тук. Мини Ванилия е роден тук. Сиси Кетч, Модър Токинг са родени тук. И Бонием са родени тук. Тук са измислили футбола. Футбола тук са го измислили, тук той площад са го измислили футбола. Защото са зле в шаха. Значи, казвам ви, пичове, всяка събота и неделя мачове. Ако не е Юнайтед Ливърпул, ще е Ливърпул Юнайтед. Има и още английски спортове. Голф, крикет, крокет, склош, половер и тишърт. А език, какъв език говорят там в Англия? Това е виж интересно. Не мога да кажа точно. Нещо като развален американски. Много са лигаят тия хора, бе. Аз го питам, какво правиш? Той казва, my name is the flesh, is the common, is the futures in together. Because you together is the future, is the big star. Бе, си. Чакай, че видях мистер Бин. Ей, смешик, напред 3 смешки, бе. На бракадна линия отново е Калеко Алеко. Всъщност, той е само ваш Калеко. Точно така. Калеко, какъв е климата в Англия? Времето в Англия е слънчево, за около 10 минути. После рейн. Знаете ли езици, бе? Дощ. Singing in the rain, singing in the rain. Сега ако беше англичан ще кажа singing in the rain. Къде се намирате, бе, либрици? Момчета, вчера нямаше мъгла. 2 часа. Те, сигурно заради мъглата, не се виждат много и затова си съженят за такива грозни жени. Чух, че един дай сложение за Камила. Кажи ни нещо за английската природа. Имат ли там като нас планини, реки, хубави борове високи? Нищо нямат, само тук чете Темза. Ма нищо особено. Вода. Искаро къде по-дълбоко. Тук имат по някой лес. Ама като нашия канадски дъб няма никъде друга да те отижда. Виж хубав канадски дъб. Познават ли ни? Знаят ли нещо за България, за нас, българите? Знаят. Чушки. Знаят шопска салата, Рилски манастир, мекица, митболс, кюфтета и много популярно е Everybody на магари. Значи пълната англичани са минали през слънчев брак. Калеко, каква е архитектурата там? Прилича ли на нашата или... Кичи прича. Не виж какви... Чакай, от коя страна? Не виж какви кули са строили глупаи. Изоставя работа, виж го. Високо, не мога да разбереш откъде се влиза. Ти влез сайкула. Сложи един часовник, голяма работа. Камък. Още живеят в камени къщи. Един блокът хората нямат. Значи, тури ли е един мост, Тауър Бридж. Ма той е много нисък, бе. Те не могат да минат корабите, бе. Къде са видите, какво си строили, бе? Значи, като минават корабите, се налага да го трошат на две. Да го дигат. Те пък като го
вършат на тле, после не могат да дават колици. Не бега тук, бе. Добре, леко, не може да не те е впечатлило нещо поне в Англия. Ай, разкажи за финал нещо, да те е впечатлило. Значи, така голяма любезност. Настъпате веднага. Excuse me. Please, you help me. Бе, какви са тези лиготи, бе? Къде се намират ти, бе? Няма да кажеш опа. Прощай. Ще изтурках, ще настъпах. Да го кажеш хубаво. Извинявай, че те хакнах. Не лиготи, бе. Английска работа. Летището тук е ще почва от начало. Защото ми шуми. Летището тук е като родината на самолети. Значи цял град самолети. Космос. Знаете ли кой е космос? Другото е пашаща пред Бъкингамския дворец. Там стоят ини, такива с умрели живот на главата. Виж. И ни мърда. 5 часа ни мърда, виж. Ти кой виждаш, бе? Питам да кой виждаш, бе? Мълчиш като пука, бе. Като пуръв ще знаеш. Мръдни, бе. Мръдни, бе. Мръдни, бе. Значи вицовите меди ще кажа, един вид ще разкажа, ако го разберете. Що? Ще изобрете, разбираш ли нещо, чрез което ще мога да се гледа през стените. Бе, то вече е изобретено, бе, овчо, бери се прозорец. Бе, бега от тук, бе. Калеко, научи ли някой местен танц, пластика нещо? Шкак. Типичен английски танц. Че го видяхте. За вас от Сиби Лондон, Калеко. Поглеждай.